Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми влогче. Днес ще ви покажа как успях да сбъдна една мечта малко преди да завърша училище. Накратко, може да се каже, че карах колело в Пловдив. Както знаете, живея в Асеновград и не беше много лесно да се закарам колелото в другия град. Сега ще ви разкажа цялата история как си прекарах в Пловдив с колело. Тръгнах сутринта около 6 часа и след 10 минути бях на ЖП гарата. След това си взех билет за колело, тъй като имам карта за пътуване и се качих на влака. Пътувах до Крумово с него и след това се прикачих на автобус. Да, точно така, с колело в автобус. Ето го и автобусчето, в което бях аз и изкарах късмет, че не ми направиха проблем, че съм с велосипед. И така, ето че вече успешно се качихме на велоалеята на булевард Руски. Както сами чувате, има лек ветрец, който не знам дали се улавя на камерата, но е лек, прохладно е, времето е супер. Единствено мога да кажа хубаво и то е, че тук е мега красиво. Буквално е мега красиво. Просто по начина, по който вървя и тези паднали листа. Ето е 12-та. По-бърз съм от нея. Тя е на червен светофар. Сега тук имам някои прекъсвания на тази велоалея, които са ми малко проблемни, защото не знам точно как трябва да ги оправя. Може би трябва да пресека през 20 000 светофара, за да стигна отново до другия край на тази велоалейка. Също така към красив бих добавил и интересен, защото всеки ден научавам нещо ново. Дали ще е автобус, или пък някой квартал, или пък някой улица. Всякакви неща научавам. Ами, ето тук една 21-ичка, може да видите, малко рейсче 21 и мисля, че стигнах където трябва. Кръстовището на Победа и България. И така, скъпи приятели, ето че приключихме днешния ден. Мога да кажа, че съм напълно доволен. Беше великолепно и доста красиво. Ето какво може да видите. Беше супер, карах сутринта, сега след обяд. Мисля вече за прибирането да мина по Васил Априлов, тъй като е по-различно естествено и бих казал малко по-интересно. Това, което осъзнавам, е, че сега ще трябва да кажа малко по-бързичко, за да успея поне да хвана влака в 2 часа за Димитровград и да се прибера, защото не ми чака след това до 3:30. Сега имам една мъничка цел, която е да видя 222. Това не зависи от мен, защото не съм аз шофьора на рейса. Между другото, сега сетих нещо. Абе, вие харесахте ли това видео? Ако не сте, бързо дадете едно харесване, за да видя, че искате още такива. И ако това видео събере примерно 10-15 харесвания, ще има следващата част много скоро. И още нещо забравих. Абониране. Добре, как ги забравям такива неща, да ги споменавам. Айде, погледнете долу бутончето. Ако е червеничко, цъкнете го веднъж, за да стане синичко. И към банката на ОУ. За да получавате всички известия, когато кача видео. Ето сега можем да видим Марица отново. Това е от дясната част на моста, де. Съответно, може би и толкова голяма. Доста красива, бих казал. Вижте, долу има като рибки. Много скоро май ще видим 222. Така че пригответе се. Ако някой се познае от 222-то, може да остави един коментар. Ето го 222. Някой ми маха даже. Кой ми маха там?
Сега ще го настигнем. Той дед ми маха. Някой ми махнал 222, сигурен съм. Уху! Let's go! По-бърз съм от него. Я да видим кой ми маха. Не го познавам той, който ми маха. Нещо с три двойки. Сега ще изпревари всички. Чути ли най-отпред, защото е червен светофар? Изпусна го. Рип. Але тук що няма велоалея? Какви са тия места? Имам въпрос. Ще го хванем ли това 222? Просто трябва да съм мега бърз, пресимно зелен светофар. Трябва да съм мега бърз, за да го хвана това 222. Иначе никакъв шанс. И така, приятели, ето че приключихме днешния ден. Както в момента виждате, успях да се кача на последния автобус за Крумово, в който буквално бяхме около 5 човека. И така, благодаря на всички, които гледаха. Беше ми много приятно да посетя Пловдив по този начин. Чао и до следващия път!